помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Залагаш ли на мачове? Залагате ли на мачове? Да, много. Да, играя еврофутбол. Да, залагам често. Не, въобще не разбирам. Аз също не. Не, рядко много. Да, играя преди по-често, сега малко по-рядко, но... На кои букмейкъри си се спрял? Еврофутбол. А по интернет не залагаш ли? По интернет не. Сега играя само в интернет, значи ползвах услугите на Bet&Home, но не съм доволен от тях, тъй като не са коректни в това отношение на плащане, бавят сериозни сумите и общо взето са некоректни. За сега на Еврофутбол, защото няма интернет, по принцип. Сега напоследък започнах да залагам само на Betfair, тъй като Bet@Home започнаха много да бават плащанията. Преди играх еврофутбол, сега по интернет залагам. Къде играеш? Предимно в Betfair играх. Най-голямата сума, която сте печелил? Близо 25 хиляди. 20 и няколко лева. 50 лева. Как е баланс? Горе-долу? 50 на 50. Нормално. Но съм на загуба, по принцип. Понякога гол, понякога печеля. Различно, зависи от деня. А защо повечето българи не си признават, че залагат? Не знам, може би ги е срам или се страхуват. Добър въпрос, нямам представа. Нямам представа, аз мога да говоря само за себе си. Аз не залагам, защото не ми се залага. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.